Сега моя гостенка е доцент Светлана Божилова, преподавателка в Софийския университет Свети Климент Охридски, бив член на медийния регулатор, тогава на СРТ. Първо, преди да говорим, разбира се, за хазарта, симптом на какво са казусите Волгин и Хекимян? Симптом на завладените медии, то е безспорно. От кого? Но те са инструменти. От кого? Разбира се, от политико-корпоративната система, олигарсите плюс властта, която по това време, по тяхно време, включително и сега, като така управително тяло на Националното радио и СЕМ като регулатор, съществуват. Не знам дали си спомняте, понеже сме в предизборна кампания, как по времето на Хекимян и тук в това студио сме коментирали джипката и пиара на господин Борисов в новините. Ма на никой не правеше впечатление, включително и на регулаторите, може би защото и предишният председател Бетина Жотева и сегашния Соня Момчилова, ми те в последните години са обслужвали определени е власти. Момчилова не е шеф. Добре, тя е сега на Платанова, но в този период те са се занимавали с пиар, очевидно не им прави впечатление. Освен това, аз вече ставам скучна с така проевропейските си говорене, обаче в този изборен кодекс не направиха такива редакции, които да съответстват на нормите и изискванията на документи, препоръки на Съвета на Европа, подписани от България. Ами тогава, по времето на Хекимян, в сутрешния блок, в обзорните предавания на BTV, непрекъснато се появяваха министри от правителството на последното на Бойко Борисов, което е недопустимо, но тази редакция не се появи в нашия изборен кодекс. Очевидно, избора на теми, събеседници и въобще всичко друго е пряко по някакъв начин обвързано. Да, защото нещата не опират само до предизборния един месец. Не, аз просто давам примери. Да. Примери много и мониторингите са показвали, но не е станало за един ден, не е станало за една седмица събуждането и решението на Хекимян, който в първите години като студент и водещ в сутрешния блок имаше друго лице. А що се отнася до Волгин? Да кажа ли някои думи за BTV в контекста на закона за хазарта? Що се отнася до Волгин? Волгин е също инструмент. Той съществува благодарение на неспазването на закона за аудиовизуални медийни услуги, раздела за обществени медии. Там има членове за основополагащи за радио и телевизионна дейност, специални изисквания към обществените медии, защото, простете, аз обичам да го казвам това, свободата на словото не е свобода, единствено и само на журналиста, отгоре на всичко, той не прави журналистика, той прави пропаганда. И вие по-добре от мен знаете, че пропагандата не е нищо друго, освен разпространение по емоционален път на идеи и убеждения, които обслужват партия, личност или група. Е, той обслужи себе си. Днес разбрах от колеги Българското национално радио и не само и партията Възраждане, че в още една антиевропейска партия, Солидарна България, Александър Сивилов, един от редовните така коментатори, което показва, че управата на Българското национално радио и регулатора не само не прилагат закони, това го казва много отговорно, само че те не искат дебат и се крият зад, че няма дефиниция за пропаганда, но пропагандата съществува в кодекса на Българското национално радио. И там е записано, че ако журналиста, забележете, вижда, че събеседника му не отговаря на въпросите, се опитва да прави пропаганда, той трябва да уведоми аудиторията, че срещу него стои пропагандатор. Ако разбира, ако има желание, изобщо... Не разбира, според мен просто отрицателната селекция не е свършена. Всичко е въпрос. Значи, нека не подценяваме колегите, които така разпространяват не само от тия 370 сайтове. Те го правят нарочно. Има си хас. Знаете ли, тъй като говорите и за Хекимяна, и за Волгин, това, което е особено притеснително е, че до вчера тези хора претендираха, че са независими, че свобода на словото, не знам си какво. И на следващия ден са ГЕРБ, кандидат за кмет, а другия е кандидат за евродепутат.
А до вчера скачаха всички техни той колеги. Той Волгин казваше, че защитава интересите на малцинството, че трябва да се чува Путин, този глас. Путин, но всъщност пропагандата ми не е явно Възраждане все още и други партии, които са антиевропейски. Но той по принцип неговите коментари не само няма плурализъм на гледни точки, те са 100% пропаганда. Но не трябва да я подценяваме, това искам да кажа. А по-скоро и не само да изследваме и да говорим за контрапропаганда, а трябва наистина да има добро представяне на алтернативите като европейски политики от журналистиката, което не виждаме. Извинявайте обаче в нашата журналистика, може да ми помогнете, колко медии създадоха собствени анализатори и коментатори, които да бъдат лицето на медиите, които многостранно да изследват процесите. Има ли такива? Забравете. Няма. Нека да ми се обиждат колегите. Днес със студентите си коментирах и казвам, хайде кажете ми, те са четвърти курс, има в Евронюс, в Нова, в BTV, работят като стажант-репортери. Кажете ми имена на анализатори и коментатори, които представят процесите в дълбочина. Това е ефектът от това, което стана в медиите. Ако гледате тази предизборна кампания, какво ви прави впечатление? Ами гледах два така наречени дебата. В единия беше в Панорама, където опитния и не знам по какви причини пое дирижирането, едва ли не воденето на предаването. Волгин изе функцията на Бойко Василев. Изненада. Едни въпроси, които са толкова общи, няма дебат. Вие по-добре знаете как се водят дебати, тематични по същество, компетентни с аргументи, общи приказки, ама вие защо отивате в Европарламента, ама към коя група ще принадлежите. Няма дебат по същество, но в тези дебати участваха двама души и в BTV, вчера сутринта, и в петък в Панорама. Това бяха професор Гечев и въпросния Волгин. Ами те едни и същи неща така презентираха. Явно са подготвени, но въображението стига до там. И това са все опорки, извинявайте за думата, на прокремълската пропаганда. Ние сме си говорили от първия ден на войната, че най-напред бяха, нали, нацисти, след това НАТО воюваше, иска да унищожи Русия на територията на Украина. Сега обаче опорките са други. Европа без Европейски съюз. Той го каза Волгин и на двете места. И че Възраждане отива там, за да възроди странно как Европейския съюз. Със съвета за икономическа взаимопомощ. Така, предполагам. Ами, не, то е ясно. Предполагам. Извинявайте, особено младите, които ни гледат, те много-много нямат, изобщо нямат памет. Те нямат памет. Нали? Имат носталгията на родители. Аз съм 22-23 годишни, но това е вече другия въпрос. И защото това не е историческата памет, какво ни е гражданското образование. Оставете толкова назад, преди 30-40 години. Те забравят какво стана с Брекзит. Къде е Фарадж? Ама няма те, го. Няма го. Аз по това време съм била с студенти в Лондон и знам каква еуфория беше той тогава. И по същия начин, нали, национална държава, пък сега плачат и искат да се върнат. И ние сега, как отиваш в Европейския парламент, заедно с другите страни, членки и депутатите, за да правиш политики и да търсиш това, което ни обединява и създава общ икономически пазар, нали, свобода на услуги и на движение, а отиваш за да... И най-важен бил националния интерес, но никой не иска да не казва какво е национален интерес. Тази опорка е свързана с членството на Русия в Съвета на Европа, което е замразено, вече е изключено, но те се очевидно се надяват да бъде Европейския парламент, Европейския съюз отслабен и да се върнем към най-старата организация. Друга такава опорка на Волгин, разбрах, че той отива там да защитава свободата на словото и щял да воюва срещу Европейския регламент за свободата на словото. На практика и госпожа Момчилова доскоро така председател казваше, че това е свръхрегулация.
комисия. Ама и на нея не беше удобна истината за Буча и факт-чекарите, както тя ги нарича. Да, ма не, това е първият документ, който иска, ще стигнем сега покрай хазарта, ако имаме време, прозрачност на капитала, защита на разследващи журналисти, право, забрана на държавни институции да влизат в домове на разследващи журналисти и да имат достъп, както имаше повод да се случи с журналиста Димитър Стоянов. Изсветляване на пипълметрия. Нека да не... Пак ще прескоча в друга любима своя тема, ако ми разрешите много кратко. Значи, когато тръгна, понеже казахте не серете медийния пазар, лошо или добро, медийни организации, световни, и MTG, и News Corp, и СМЕ, дойдоха тук и създадоха някакви стандарти, и професионални, и като икономически, така, развитие, бюджетиране, и в целия грил като програмна политика и така нататък. След това обаче какво се случи? Дойдоха олигарси от Югоизточна Европа. Келнер най-напред го отрязаха, нали, дойде Домощиев, който е зад когото се всички знаят, че стояха господин Борисов и Дилян Певски. Дойдоха инвестиционни фондове, които никога не са се занимавали с медии, както и господин Домощиев. И сега тези инвестиционни фондове, въобще не ми е ясно как ще приложим европейския регламент за прозрачност на капитала и обвързаност между реклама, телекомуникационни оператори, защото на практика това не може да се случи, но никой не говори за това. Днес студентите се пошегуваха и казаха по повод на закона за хазарта, че може би хазартни босове скоро, нали, изгониха Бошков, дойде Найденов, който е още по същия начин олигарх, да, разкараха се, ГЕРБ застана зад Найденов. Знаете какво се случи с шефа на новини, актуални предавания, нарекоха го, нали, на BTV Бошков телевизия, и сега същите хора... Говорите за Венелин Петков. Да, същите хора, които доведоха всъщност този така хазартен бос, забраняват рекламата по съветски модел. Ние сме за рестрикции, трябва да има максимално ограничение, трябва да има ясни правила, различни са европейските практики, ама то по съветски модел за една нощ без... Тоест, вие какво очаквате, че тази забрана на хазарта се прави, за да има нови собственици и на BTV, и на Нова? То... Завършваме. Да, ми то, това се говори много... Вие какво активно мислите? Аз смятам, че поставяйки на колене, аз съм категорично срещу и студентите ми, с които днес говорих, за ограничаване, за различен начин и на, ако има, поне при спортни събития, включване на реклами в онлайн платформи, има европейски практики. Така. Какво стои зад това, според вас? Зад това ще бъдат купени тези медии на много по-ниска цена от реалната стойност. Ами ако погледнем сега, има, знаете, Келнер, фонда на Келнер е мажоритарен собственик, арабски фонд. Казва се, че същия ще бъде един от кандидатите за телекомуникационен оператор и за Нова. И аз само завършвам да кажа, телекомуникационните оператори и националните медии, включително търговските, са част от националната сигурност. Докъде стигнахме? Парите единствено и само определят политиките в медиите, а бедата е, простете, сигурно ще си понеса отговорност за това, бедата е, че за тези фондове, според мен, се усмихват много български олигарси и политико-корпоративна система, която е дълбоко вкоренена у нас. Пеевски? И господин Борисов, без съмнение.